Здравейте всички приятели на Тактив БГ. Аз съм Таскелев Геслев, а това е първи епизод на DBDB13. Нямам нов микрофон. Точно пред мен. Така. Какъв мач да играем? Ами, като за първи епизод мога да почна един нормален матч. През 5-6 епизода може да въртя мачове за титли. Ще видите Алберто Дел Рио срещу Долф Зиглър. Ще изключа излизанията. Няма да е на Суперстарс. Ще е на разбиване. Играта като цяло е хубава. Може да лагва, но защото все пак това е на комп. И като цяло заради това може да лагва. Така. Микрофона малко ми пречи, но както и да е. И така матчът започва. Оле. Почва с много силен удар, който може да повлияе по-късно в матча. Все пак, ако главно наранявате главата, вашия съперник може да не е в много добро състояние за битка. И което това е плюс за вас. Това го знам от личен опит. Извините. Опа. Без да исках. Добре, сега съм го правил това, малко ми омръзна. Така. Ръката ще почнем да обработваме. Но не се захват за предаване, просто така. Постепенна обработка. Смятам този мач да го спечеля с туш. Не мога да въртя на компа, на лаптопа по-точно. Не мога да въртя захвати за предаване, нито да се измъквам тях. Не съм голям специалист по предаване, но по тушване също не съм много добър, но пак съм нещо повече. Нараним малко главата. Айде. Айде. Демо версията е пълна шитня. Това може да се каже. Аре, Алберто. Стана за Рикардо Родригес мача, нали? Алберто. Дел Рио. Това е плакат на Рикардо, между другото. Обаче ставам за Рикардо Родригес матча, не може да отречете. Но не искам да поддържам на този. Шит! Така. Охо, какъв блок. Какъв блок, бе. Ситуацията стана печена. Бум. И сега добре започваме, много добре. Алберто! Добре, изкофял съм, но толкова сме учени. Какво искате? Все пак аз не съм терминатор тук. Реших веднага да снимам, защото ми се снима.
И след като Петър Плей ми прати интрото на Dark TV BG, вече няма да видите клип без интро, както първия чанал апдейт. Не работим още по страницата с Twitter, защото нещо с Петър Плей не може да се свържем. Не знам от какво е до това, но нещо не мога да се свържем и... Оле, колко далече! Леле, това беше от толкова далече, както казах, не може да се свържем с Петър Плей, нещо има. Той не става много на линия и аз. И не може да срещнем на време да се свържем. Само се свързахме по едно време да ме прати интрото и тогава той беше нещо заед. И аз бях заед и не можахме нищо да направим. Нищо не постигнахме с това. Работваме. Ама. Ето виждате колко мощно се изтъсихме върху точно така загор. Добре, какъв е този Сингапур, бе? Не мога да го направя този Сингапур, съжалявам. И сега ще правим захват за предание, в което не съм про. Не! Да се науча. Да се науча! Не можах да се науча. Бах тази корая кратуна, е. Бах си кратунто. О, от тук става. Значи това бил симулатора. Другия път да знам. Сега ще правим ръкотушача. Ръкотушача от Деру. Стискайте ми палци, стискайте ми палци! Стискайте ми палци! Не. И така. И се нурирах цялата мощ. Което е много страшно. Но не ме съдете, аз не мога да ги правя тия фатки за предание. Някой ми каже как се задържа, че да се съпротивлявам с него и това е. Но аз не мога. Не мога да се науча. Две. И това е победа за Алберто Дел Рио. Победа за Алберто Дел Рио, дами и господа. И победителят е Алберто Дел Рио. Знаете как се накефа Алберто? А тия коментаторите са просто безума и дума, дами и господа. А и този скок, който беше от толкова далече, как успя Алберто да го направи, не знам, но и за това демовесията до някъде се бива. Ето го, виждаме усмивката на Алберто. Сега как се хвали. Сега ще ме скева да изуска. Сотба! Ама на български. И това беше от мен, да не скъпа да ви харесал и...